Страст, скорост, приключения, офроуд, предизвикателства, машини, чудовища. Вие сте с пилотния епизод на Предизвикателството, предаването за екстремни хора и техните желания. Аз съм Деница Стоянова и обещавам да ви въведа в света на неограничените възможности. Ще ви срещна с хората, които повече от 20 години спортуват, състезават се, пътуват, конструират. Те са винаги в центъра на събитията на екстремните спортове от света на офроуда. Елате заедно с мен в света на близнаците Ивайло и Петър Цанови. Тази година близнаците Ивайло и Петър Цанови събраха първият български отбор, за да участват в голямото предизвикателство Rainforest Challenge, едно от най-трудните състезания в света на моторните спортове. Те пресякоха финала в джунглата, а изключителната им победа надуха тялото и машината отреди 8-о място за тях сред най-добрите екипажи от цял свят. От 28 ноември до 9 декември в Малайзия се проведе 16-то издание на офроуд надпреварата Rainforest Challenge. За пръв път в историята на състезанието участие взима българо-малайзийски отбор. Rainforest Challenge попада в класацията на 10-те най-трудни състезания в света. Мероприятието се проведе в провинцията Теренгану на 500 км от столицата Куала Лумпур. Как върви подготовката? Ще се справят ли с конкуренцията на най-добрите екипажи от цял свят? Ще оцелеят ли в дъждовната гора? Ще ви покаже единствено предизвикателството. А ето как започна всичко. Като във всяко класно състезание и в Rainforest Challenge организаторите имат определени изисквания към модификацията на джиповете, взимащи участие в жестоката надпревара. Първото, с което ще се запознаем днес, е допустимият размер на гумите. Преди години позволеният размер е бил максимум 35 инча. С всяка следваща година машините стават все по-тонинговани и високо проходими. Допустимият за тази годишното състезание размер е до 40 инча. Близнаците се спират на 38,5 като най-удачен за тях вариант. Ето, че отново сме в базата при близнаците. Тук сме, за да разберем на какъв етап са стигнали те с джипа и какво ще направят днес. Здравей! Здрасти! Петър Цанов, навигатор. Роден през ноември 1974 година. Занимава се с конструиране на автомобили повече от 20 години. Активен участник в българския офроуд шампионат и международни състезания като Баха Саксония, Рали Евия, 24 часа Атина. Състезанието, за което подготвяме джипката, е с много дълбоки коловози, с много дълбока кал и ние имаме за цел да повишиме клиренса от грунда до долната част на мостовете, така че да не могат да подпират лесно. Това гарантира една много по-голяма проходимост. За целта, понеже ние не разполагаме с редукторни мостове, а с обикновени, ще сложим доста по-голям размер гуми. Но нещата никога не са толкова прости. Със самото начало се ражда и първият конфликтен момент. Wrangler TJ е с по-отворена задна част на рамата и получихме конфликтна точка. Самото колело закачаше в части и елементи от окачването. Затова сега се налага самата рама да бъде стеснена, цялото задно окачване да бъде променено. И това не е проста задача, но мисля, че ще справим. Както се казва, всяко начало е трудно. Но дали съществува проблем, който би застанал на пътя на близнаците Ивайло и Петър? Слава Богу, типично за нас българите е, че сме находчиви и изобретателни. Проблеми, свързани с конструиране и модифициране на автомобили, при тях няма, защото решенията идват още преди самото им възникване. Какво решение са намерили за този проблем? Искат големи колела, искат високо проходим джип, но шасито на Wrangler TJ не го позволява. Затова то ще бъде отрязано. Ако някой иска да снима с шасито, сега е момента. След това няма да има шаси след малко, да. Марти, дай на рулет камера да помогнеш да го премерим това. Много е важно да има някакви черти, по които да се водиме, иначе сряза става приятен за външен вид. Караме режещи инструменти. Задният мост се сваля и момчетата започват работа по мисията невъзможна. Моля, не пробвайте това вкъщи.
След като се сболкувахме с задната част на шасито, е време на нейно място да бъде изградена нова, която да позволява смяната на гумите с нови 38,5 инчови. За да си обясним как точно ще бъде конструирано новото шаси, Димитър Ортаков по прякор Омбрето ще ни запознае с предварително изработеният от него 3D проект. Димитър Ортаков Омбрето, къстъм билдър. Занимава се с проектиране и заваряване, рязане, металообработка и изработка на специализирани детайли от 1993 година. 10 години по-късно прави и първия си проект съвместно с близнаците Ивайло и Петър Цанови. Силно запален по моторните спортове. Неведнъж е бил главен механик на ред състезания като Рали Дакар, Балкан Брестол, 24 часа Атина и други. През 2006 участва в Ком Емине, след което започва да се занимава и с направата на състезателни автомобили. Тези планки, които са сгънатите с интересната форма, са изрязани лазерно. Специални отвори сме направили, които с цел да има провар между този елемент, старото шаси, което е светло-синята част, и новата част от шасито, което ще направим. Това е точен 3D модел с необходимите ни размери. Стоманата, която ние ползваме, е легирана стомана, 25 хром молибден 4. Това е така наречения хром моли, който го наричат американците. Стоманата е легирана с хром и молибден. Това я прави много яка. Дебелината на стоманата е 3 мм. Конструктивно съм направил малко по-голяма усилка в частта, която се чупи, защото всяка промяна в посоката на шасито е слабо място, затова сме го усилили с по-широк профил визуално. Назад продължаваме пак с ново шаси, което е от стомана подобна на тази, която ползваме. Деталите са лазерно изрязани, сгънати са над кант с голямо закръгление на сгъващия нож, за да няма допълнителни вътрешни напрежения и натоварвания. Радиуса на сгъвката ни е 5 мм, с който ние работиме. Така съм го сметнал, че максимално разтоварването конструкции няма да се зададе проблеми при доста, така да кажем, динамичното каране от страна на водача, тъй като се очаква доста големи натоварвания и трусови и така нататък. Избора на стоманата е обоснован от факта, че искаме да гоним минимална маса при максимална конструкционна здравост. Поради тази причина стоманите, които най-често се продават и ползват в България като стомана 10, стомана 5, стомана 15, те са с много ниска якост. Обяснени по този начин, нещата започват да изглеждат по-малко сложни. Задачата по изрязването на задните греди на шасито се пада на Мартин, най-младият член на екипа. Сега като го накапаме, преди да го заварим окончателно, ще качим върху него купето, за да видим това, което аз съм направил като 3D реалност, дали съвпада с истинската реалност, защото много често има големи разминавания вследствие на грешка на конструктора, но който нагреши, той не работи. Момчетата работят по изграждане на шасито с пълна сила. През това време нека ние се огледаме наоколо, за да видим новите попълнения в колекцията на близнаците. UTV-то е отличен избор за прекарване на свободното време. Допълнително подсилен и оборудван, се превръща в прекрасна и сигурна машина, с която те се разсейват след дългият и изморителен работен ден. Абе, момчета, това върви ли? Ивайло Цанов, пилот. Роден през ноември 1974 година. Занимава се с конструиране на състезателни автомобили. Дългогодишен участник в българския офроуд шампионат и редица международни състезания. В общи линии някакви туринги не сме правили по двигател, освен това, че му изхвърлихме катализатора, което допълнително дигна мощността. Но самата машина е много хубава, все пак е 1000 кубика. И хубавото на това е, че е с напълно независимо окачване, отпред и отзад на койловери, на рамена. И заради това така върви и толкова добре преодолява неравност. Кажи ни каква скорост развива? Около 110-130 км зависи от терена и от гумите, с които обута машината. Казваш гумите, защо?
защото все пак има различни гуми за различни настилки. Те са кални, може да сложиш гуми, които са за по-бързо трасе, зависи от това как ще я ползваш. В случая специално ние изхвърлихме предното предаване, въобще го махнахме от машината, защото предпочитаме да караме само назадно на бързи скоростни отсечки, където има повече скокове, неравности, дъбъл джъмпове. И то е още едни 24 кг, които тежат в предната част на машината, при положение, че няма да го включиме никога. За нас е безмислено да седи това нещо там. Освен това, променихме и рол-кейджа, не само цвета, усилихме го допълнително, просто в оригиналния си вариант той не пази пътниците, то си написано на самата машина, че не поемат гаранция, ако се кара спортно. Ние точно това искаме да правим, да караме спортно. Добавихме и хардтоп, тя по принцип няма такъв, има го като допълнителен аксесуар, но предпочитаме да го направим ние. Освен това и предния лайт бар, този, който е за нощно каране. Предните фарове не е случайно сочат вляво и вдясно, не сме ги монтирали на криво. И така са направени, за да може, когато влизаш бързи последователни завои, да могат да ти отварят светлина в сляпото петно, което се получава в завоя и по този начин си подготвен за това, което те очаква. Има ли нещо по-специфично при карането на тази машина? Общо взето не кара се елементарно, удобна машина са направили, на мен лично ми харесва. Не е лошо да се замислят още малко да улекотат и ще бъде един прекрасен автомобил, така да се каже, за прекарване на свободното време или така нареченото UTV. Интересно ми беше, когато се качихме, каза служи кола, но машината няма да тръгне. Да, това е предвидено от производител, докато не се закопчат коланите. Има прекъсвач, който променя работата на двигател и не може да дигнеш повече от 25 км в час. Цялото проектиране се прави в 3D проект, с цел проблемите, които евентуално биха възникнали да бъдат решени още във виртуалното пространство. Този метод на работа спестява на момчетата много време и усилия. Макет на задното окачване при максимално сгъната равномерно от двете страни позиция при 120 мм ход нагоре. Останалите ходове надолу са правилният избор при трофи състезания като Rainforest Challenge Малайзия. Тук нищо никъде не пречи на окачването, има достатъчно място за разполагането на самия коловер с пружината. Проблемът е, когато едната гума е максимално дигната горе, а другата е паднала долу. В момента, ето тук се вижда, между гумата и пружината на амортисьора разстоянието е доста малко. Разстоянието в най-близката част между гумата и пружината на амортисьора в момента е 21 мм, което е допустимо и не е проблематично. Но преди да направим зарязването на шасито и вкарването на амортисьора вътре в него, това разстояние беше по-малко от 7 мм, което е доста опасно, още повече, че попадането на кал и други предмети по време на карането могат да предизвикат проблем. Другата драма е, че ако тук разстоянието го направим да е голямо, когато качването отиде в противоположната си точка, т.е. когато тази гума е максимално паднала, а другата гума е максимално спусната, сега забелязваме, че разстоянието между гумата и пружината е достатъчно голямо, но разстоянието между пружината и самото шаси, без този зарез, щеше да бъде много малко, от порядъка на 7 мм, докато в момента разстоянието, което се получава в тази ситуация, е над 30 мм, което ни устройва. Поради този факт се наложи да зарежеме самото шаси и да сложим една усилка върху самото шаси, за да направим достатъчно място, така че амортисьора се прибере навътре към шасито и да компенсира огромния размер на гумите и големите ходове, които искаме да постигнем с този автомобил. За да се получи максимална точност между направения 3D проект и действителността, в шасито трябва да бъде направен сряз. За целта се прибягва до разпечатка, която се залепва около самия профил и така се правят срязове доста бързо, с голяма точност, което от своя страна улеснява заваряването. Базата на близнаците е оборудвана с всякакви машини, което улеснява тяхната работа по време на премонтирането и конструирането на проектите, с които са се захванали. Затвореният цикъл им спестява много време, с което в повечето случаи те не разполагат. От друга страна им дава сигурност за качеството на изработката на различните елементи и съответно здравината на материалите, които се използват за направата им.
Ще направя заварка на шасито по така наречена технология заваряване с волфрамов електрод в газова среда от аргон, тъй като при този вид заварки не се получава закаляване в мястото на заварката, заварката остава еластична и при предполагащите се бъдещи усуквания на самото шаси няма да има скъсане по самия заварачен шев, тъй като еластичността на заварката е еднаква с тази на материала. Тя зависи от вида на подаващия материал, който използвам. Той е специално подбран за този вид метал и сплав, който ще използваме. Вида на заварката, която Омбрето е избрал да използва, става доста по-бавно, което я прави и по-скъпа. Консумативите за нея са по-високи, но състезанието в Малайзия, за което се подготвя джипа, изисква прецизност и стравина. Праскаме заварки. Това е характерният вид на шева, който трябва да се получи, когато той е добре направен. Отново разликата е във факта, че подвеждането на топлина към самия материал не става рязко и за много кратко време, става в един по-дълъг период, вследствие на което се избягват трансформации в самия състав на метала, не се получава закаляване на шева, не се получава закаляване по ръба на шева, той върви гладко и плавно и има така наречената структура на леки вълнички, което го прави особено здрав и добре изглежда според мене. Проблемът е, че да, става доста по-бавно, отколкото по метода на заварката с телоподаващо устройство. С приключването на заварката приключи и първият тежък работен ден. И докато някои почиват през лятото, ние продължаваме усилена подготовка на Вранглера, който скоро ще отпътува за най-трудното състезание в света – Rainforest Challenge Малайзия. Днес момчетата ще ни покажат една чудовищна лебедка, неизпробвана и все още невиждана в България. Как работи тя, ще разберем само след секунди. Пеко, разказвал си ми, че за това състезание лебедката е от изключителна важност. Какви видове лебедки има и на какво се спряхте вие? В Rainforest Challenge са разрешени за използване два вида лебедки. Те са в два различни класа. Единият вид са електрически лебедки, а другия механични или тъй наречените карданни лебедки. Като за нас сме избрали да участваме в клас електрически лебедки. Това е поради една причина. Просто с механична лебедка самото каране, управлението на автомобила е много по-различно. Ние нямаме опит с такава лебедка и затова спряхме на този вид. Тук на масата виждам различни видове. Обясни ни нещо повече за тях. Тази лебедка е добре позната на офроудерите. Тя е въоръжена с тъй наречения фризпул система. Това е тази тричотка, която когато въжето се отпусне, тя го набира много бързо и по този начин не позволява на гумите да стъпат въжето. Това е много важен елемент. Това е улекотен вид, тя се използва повече при рок краулинг за къси връзки, с по-малко въже, но е много лека. И това е класическия тип лебедка, който е предпочитан от повечето офроудери. Колко лебедки решихте да монтирате на Вранглера? Вранглер ще бъде съоръжен с 3 лебедки, като тази ще бъде в краката на навигатора, този улекотен модел, и посредством водач въжето ще излиза към предницата на автомобила. Тази ще бъде отпред. Сега чакаме за нея апгрейд, който ще бъде с 3 електродвигателя. Усилена макара и удължена, която ще позволи събирането на много по-дълго въже. И една задна, която не е позната на нашия пазар. Сега ще ти покажа за какво става въпрос, ще помогна да ми помогнеш. Ето, това е новата лебедка. Страхотното при нея е, че тя е проектирана, усилена с моноблок от висококачествен алуминий, изработена на CNC, с 2 двигателя, оригинално, с супер широк барабан, който събира страшно много въже. Ето, може да покажеш въжето. Това е 75 метра синтетично въже, което е много леко и удобно за употреба от навигаторите, особено в режим лебедки нон-стоп. Лебедката тествана ли преди това? Специално от нас не е, но производителят ни увери, че това е най-доброто, което може да се купи с пари на пазара. Мислиме, след като я монтираме, да подложим на обстойни тестове и така ще разберем за какво става въпрос.
За по-любопитните от вас, ето какви са характеристиките на тази чудовищна лебедка. Тя тежи 62 кг. Разполага с два електродвигателя по 6,5 конски сили на 12 волта основно напрежение. Теглителната сила е 6800 кг. Барабанът събира 75, 50 или 45 метра в зависимост от дебелината на въжето, която може да бъде съответно 9,5, 11 или 12 мм. Сега ще покажа нещо много интересно. Това е турборежима на тази система за тегляне. Вече не е просто лебедка, а става система за тегляне. Това електрическо табло разпределя зареждането между двата акумулатора, като при команда от пилота или от навигатора започва да работи в режим на 24 волта и системата започва да дърпа с двата електродвигателя и става още по-мощна. Тогава вече скоростта на тази лебедка е 85 метра за минута. Най-мощните лебедки се слагат като основни. Защо реши да сложи тази отзад? Тази има един единствен недостатък. Това е тъй наречения фриспул. При нея отсъства. Затова ще довериме на другата лебедка, която ще бъде основна. Интересното е, че е новия модел. Вече е предвиден да има тази система, но за сега не се предлага в този вариант. Единственото ми голямо притеснение е, че ти виждаш колко обемно всичко и това нещо трябва да се събере в купето на малкия Wrangler. Това ще бъде една кошмарна задача, но мисля, че ще се справим. Притеснението на Пеко за мястото, което ще заеме тази огромна лебедка, не е случайно. Нека разберем защо. Когато споменах за място, сама може да видиш колко малко място остава. Самата резервна гума е огромна, резервуара също така е много голям. Този двигател, с който сме ние, е 8 цилиндров и той е доста жаден. За да може да зарежда постоянно всички акумулатори, а ние мислиме да бъдем с 5 акумулатора, двигателя не трябва да се гаси. Той трябва да върти постоянно двата алтернатора по 300 ампер-часа и заради това се нуждаеме от повече гориво. Като този резервуар Омбрето го проектира, той е специално къстъм изработка. Възможно най-голям и възможно по всички ъгли на колата, на багажника по-точно. Сега ще наложи тук да изрежеме тази задна част, за да може да монтираме чудовищната лебедка. Отделно ще има задно разположен радиатор. Това се налага през постоянното преминаване през кал, задръства радиатора и двигателя прегрява. Като тук, освен всичко друго, ще има котва, крик хайджек, лопата, брадва, мачете. Трябва да си носиме и по 10 литра вода на човек. За целта ще изработиме специален багажник, върху който също така ще бъдат разположени пътеките или санити трак, както наричат ги различно. По-голямата част от вас най-вероятно все още не са наясно защо е необходимо всичко това оборудване и огромният резервуар. Отговор ще получите в следващите няколко секунди. Не казахме нищо за резервуара. Колко литра събира? 175 литра е в този вид, като ще бъде с две бензинови помпи, които ще ги захванеме външни. Това се налага за по-бърз ремонт. Надявам се, че ще ни стигне. Специфичното при това състезание е, че той е низ от SS, от Special Stage, които се преминават всеки ден. Там имаш право да разтовариш цялото оборудване. Разбира се, остават крик, лопата. А след това има един ужасен преход. Организаторите са го нарекли от началото на състезанието зоната на здрача. Той се нарича така, защото в някои от годините общо взето е между 25 и 35 км и се преминава за 3 денонощия. Затова е необходимо абсолютно всичко да бъде натоварено. Тук трябва да има храна, спални принадлежности, инструменти. Общо взето всичко това, което може да се наложи да ти потрябва в джунглата, се носи в джипката. Знам, че времето ви притиска. Кога трябва да са факт всички тези неща? Ами за вчера. Общо взето гледаме да работиме максимално бързо, но имаме и странични неща, които наистина ни разделят от проекта. Но мисля, че ще се справим. Трябва да направим всичко възможно да се справим. Добре, оставам ви да работите. Ще се видим след малко пак. Андро, тук стана малък проблем. Резервуара, който го проектирахме, е малко по-голям. Не се съобразихме с ширината на лебедката, въобще не вярвах, че е толкова широка.
Ще събереме, няма проблем. Ще трябва да изрежеш от тук дъното на багажника. Трябва да се види отдолу какви фалцове има. И въобще Омбрето каза, че проектира нещо като планка, на което ще захванем достатъчно здраво. Една тава ще огънем, това марина щитица ще захванем. Притеснението ми идва от това дали лебедката ще събере към резервуара, да не би да отидат клемите отзад. Ще се събере. Тук по тия мерки, ето сме взели, би трябвало да влезе. Да, и трябва да измислим някакъв начин как да защитим евентуално при изпускане колата на заден ход, да няма гръмнем в някое дърво. Ще направим една броничка, която ще го защитава. Добре. Сега, освен да се фърлим да отрежем и да видим какво става, няма как да разберем. Разчитам на Андро да свърши работа както трябва. Познаваме се от много време и той е един перфектен механик. Участвали сме като асистенция в различни състезания. Най-хубавото при него е, че е цар на флекса. Може да реже от различни положения и винаги, когато начертае нещо, го реже по план. Момчетата са професионалисти и разбират перфектно от своята работа. Затова притеснение няма. Решение се намира за всеки проблем. Всичко стана идеално, само Пеко, което се притесняваше, мисля, че лебедката ще влезе без проблеми. Всичко ще е наред. Но Абе, стана малка авария, като трябвах дупката. Мисля, че е перфектна, но гледай какво стана бърто. Стоповете ли отряза? Малко ги срязаха, но нали знаеш, електричеството няма проблем, ще го оправим. Добре. Сега остава да кажеш дупката дали ти харесва, според мен е перфектна. Дупката или отвора? Отвора. Добре. Тук обаче това трябва да се засили също. Иначе ще разцепи задника на джипа. Проектанта в нашия отбор ще направи една тава, ще огънем на upkant една тава и ще захванем здраво долу към шасито. Мисля, че мога да дърпаме и танк. Няма да има проблем. Доста тежка тази лебедка, 62 кг най-отзад. Ще издържи. Добре. неписано правило при момчетата е, че проблеми няма, защото всичко е поправимо, особено в техните ръце. Най-важно е, дори и при фалове, работата да продължава с усмивка на лицето. Ето, че и поредният натоварен работен ден е към своят финал. Запознахме се с различните видове лебедки, както и с най-новата модификация. Какво предстои по направата на Вранглера, ще разберете в следващия епизод. В следващия епизод на предизвикателството ще ви покажем замяна на двигател на Wrangler TJ. Старият ще бъде подменен с нов, много по-мощен, а на мястото на фабричните амортисьори ще поставим нови coilover шокове. Междувременно ще се срещнем с мениджърът на отбора Теодора Велева, която пред камерата ни ще сподели своите вълнения и очаквания за Rainforest Challenge Малайзия. Обратно в сервиза при близнаците ще продължим работа по състезателния Wrangler. Освен, че ще хвърлим по едно око на новите части, Омбрето ще ни покаже и финализирания 3D проект на окачването. Рязане на калници, разпробиване и занитване са задачите поставени пред мен. Но за да разберете дали ще се справя с това, бъдете с втори епизод на предизвикателството.